Душата ми крещи, сърцето ми кърви, сякаш нещо отвътре, хей, в мене ме гори. Нахуват спомени за тези дни, когато рамо до рамо с тебе бяхме аз и ти. Спомняш си, нали? Заклехме се преди, приятели, докато смъртта ни раздели. Какво ли ние с тебе днес сме преживяли и видяли? Обаче факт е, че сме оцеляли, защото моя кръв пазиш ти, а аз пазя твоя. Когато двама влеземе в боя и няма нас, тебе кой да ни победи? За теб се жертвам аз, за мен се жертваш ти, с едни гърди и то какви от стомана. Поемам рана след рана, аз готов съм за това, ти за мене си причина. Зъби да стискам, не познавам думи, като не мога и не искам. Където и да се намираш ти под небето, повикай ме, Джи, и аз пристигам. Ето пътищата се разделят, но и се пресичат. Истинските приятели никога не се отричат. Един от друг, един за друг, завинаги знай. Дори да се намираш ти на другия край на земята, ти си ми в главата и в сърцето. За теб ще прешуше, човече, даже и морето. И нищо мене, хей, не може да ме спре. По-добре да пукна прав, отколкото на колене. Но никога аз няма да те изоставя. Заклевам се, че никога не ще те забравя. Отдавна се познаваме, един на друг държим. В училище с теб седяхме, чин до чин, и сега сме заедно. Микрофон до микрофон, пистолет до пистолет. Двамата вървим напред, аз подкрепям теб и ти подкрепяш мен. И така ще бъде до деня, в който ще умрем. Без значение дали е декември или май. За теб съм готов да се боря аз до край. И единствено смъртта може да ни раздели, да ни попречи да сбъднем своите мечти. Времето лети и неусетно почти. Ти стана на 24, аз на 23 години, през които свой собствен път избрахме. По него вървяхме и факт е, че не спряхме. Решени да продължим до самия край, решени да превърнем живота си в рай.